На гърба на Вузафа има един надпис, който казва «Per aspera ad astra». Това е латинска сентенция, която означава «През трудностите към звездите». Най-важното нещо за успеха на един човек е на първо място той да има мечти и желания. Оттам нататък, когато знаем какво искаме, ние ще намерим начин да постигнем желанията си. По пътя ще ни трябват много знания, търпение, умения, качества. Във Вузафа ние сме тук, за да ви помогнем да реализирате максимума от себе си. Много важно умение, което нашите студенти придобиват по време на обучението във Вузафа е умението да оценяват трудностите от положителната им страна, така че да могат да успяват в тях. За успеха в днешния бизнес е нужно човек да има познания от различни области. Именно за това във Вузафа всички наши студенти-бакалаври изучават съвкупност от различни дисциплини, като кръгова икономика, бизнес-психология, бизнес-етикет, иновации, предприемачество, лични финанси, така че накрая да добият представа за това как успешно трябва да се управлява един бизнес в днешните времена. Преподавателите във УЗФ са изтъкнати специалисти от практиката, така че тук ще имате възможност да се учите наистина от най-добрите, да задавате въпроси, да получавате отговори на тях, така че да добивате увереност, че проблемите, с които ще се сблъсквате в живота, имат решения. Времето, в което живеем, е изключително динамично. Затова във УЗФ даваме възможност на нашите студенти да учат под различна форма, така че темпото на учебния процес да съвпада с темпото, в което те в момента живеят. Имаме три форми на обучение – редовна, задочна и дистанционна. Като тези форми са изцяло съобразени с възможностите на студентите да посещават учебните занятия. Дистанционната форма на обучение е гъвкава и предполага комбинация от видеолекции и възможности за интензивни консултации с нашите преподаватели. Важно положително предимство на ВУЗФ е това, че ние имаме много силно развит кариерен център, който подкрепя студентите още от първата година на тяхното обучение. Всеки студент, който има желание, може веднага да започне стаж в някои от компаниите партньори на ВУЗФ, така че да получи ориентация за това, на къде иска да се развива професионално в бъдеще. Убедена съм, че ако изберете ВУЗФ, няма да сгрешите. Тук ще получите много внимание, индивидуално отношение и наистина възможност да разберете как да реализирате мечтите си. Сегашната ситуация на криза с COVID-19 е голяма възможност за всеки един от нас да развива потенциала си. Затова не се бавете и кандидатствайте при нас. Очакваме ви!